Кой парче искаш за теб? Къде искаш да решиш? Най-голямото как? Най-чудо. Така. Мисля, че има рожден ден. Хайде сега, чакай. Розите да ги пазим ли, мамо? Каквото искате това прави. Искаш ли да после ще ти го сложим това вътре? Ей, така. Но розите не са много заедно. Чакай. Скръвило панча, това. Тя е толкова красива. Като Симона. Така може. Айде, това ще отрежем. Такова, ма ще го изидеш ли това? Това е много. Ау, браво! Все едно ще стане. Съпейте във водата. Да, ще. Чиники донесаха ли? Момче? Господине, не момче. Чакай. Кой?